Темата за ратифицирането на Истанбулската конвенция предизвика сериозни дискусии в обществото ни. В предаването още от деня по БНТ вицепремиерът Валери Симеонов заяви, че той е категорично против нейното приемане. Вие сте също против тази Истанбулска конвенция. Гласувахте категорично. Аз съм изразил становище писмено, несъгласие с конвенцията, гласувал съм на Министерския съвет. Даже съм успял да убедя още няколко министри от ГЕРБ. Обществото вече е ориентирано. Той има мнение. Това е хубаво. Той е обединено също тази конвенция. Друг е въпросът, доколко тя съдържа тези понятия, в които упрекват, не ги съдържа. Има джендър 25 пъти повторено в конвенцията. Понятието джендър, да. Само че понятието трети пол не е. И джендър е въпрос на превод. Затова този текст е даден от ГЕРБ на Конституционния съд. Едната от причините е за превода. Според вицепремиера Валери Симеонов, провеждането на референдум за Истанбулската конвенция е политическа самореклама и той е категорично против това да се прави с държавни пари. Не е редно да се губят 20 или 30 милиона държавни пари, за да може някоя политическа сила да се прави реклама, защото досега точно практиката, точно това показва. Тогава БСП референдуми... същото ли прави с тях? Същото прави. Абсолютно също. Знаете ли каква е далечната цел и на едната и на другата партия, които сега повдигат въпрос за референдум? Да дрънкат по тая тема някъде до евроизборите и за евроизборите да успеят да вкарат като тема този референдум, за да може да се получи този ефект, кумулативен ефект, който се получава при всички избори. Както знаете, че за референдума на Слави Трифонов нямаше да гласуват и 100 000 човека, ако беше пуснат извън изборите. Валери Симеонов коментира и липсата на политическа воля за прекратяване на лобизма в областта на туризма у нас и проблема с концесиите на плажовете. Лобизъм, добре платен лобизъм, който в момента е стегнал в задушаваща примка българския туризъм, стегнал в задушаваща примка всякаква инициатива в Натура 2000. В България Натура 2000 защитените зони са 35%, а в Германия са 16%. Ще кажа, че имаме повече биоразнообразие. По-важно от Германия. Няма да се оправят плажовете. Виждате, че вече се натъкнахме на първия страхотен проблем. Това е отнемането на плажовете от затворените комплекси, какъвто е Албена, какъвто е Русалка и така нататък. Там се намества някой играч, който почва да диктува. Какво са отнели в Албена? Отнеха им плажа. И го дадаха на фирма, близка до Маргините. Това нещо стана, между другото, няколко пъти. На няколко места има една инвазия на тази групичка, която завзема плаж по дер плаж, по море север, Бургас север. И? Сега отиде там. Явно всеки се бори за лесните пари, тъй като концесиите не са особено на висока цена, а се дават за 20 години. В заключение, вицепремиерът Валери Симеонов подчерта, че за да има прозрачност на процедурите, отдаването на плажовете трябва да се извършва по закона за концесиите, а не тяхното разпределение да се извършва от Министерството на туризма.